Та хора, току-що си четих с едно момиче. Ако мога сега да извада от кошчето тези работи, сега ще ви ги покажа. Да, със жалост, изтрих видеото без да искам. Но поне има май в френдове. Не. Тя даже не бих приела. Добре, Гошо. Дем. Ето я. Ето това момиче, между другото е българка. По случайност гифнах и Австралието си, исках да ми ги върне. Не, че са ми нужни. Сигурно не са ми нужни. Но исках да ми ги върне за видеото. Тя ми ги върна. Мисля, че сте гледали видеята, в които хората гифтват. Да. Тя много благодари. Между другото си абонира. Да, за което много и благодаря, че се абонира. Между другото, ако гледаш това момиче, thank you. Пиши долу в коментарите. Ако искаш да снимам нещо, каквото и да е то, да. Но да, вече комьюнитито ни се разраства. Малко се някога ще стигнем на 100 съба. Или поне 30. Та да. Това беше от мен и чао!